Легендите разказват, че преди стотици години жителите на Кукерово живеели в страх. Зли духове, кошмари и таласъми необезпокоявано бродели из планините и тормозели хората. Те били предбождани от чума, най-древната и страшна от всички болести. Противници на чумата били самотивите, лечители и духове на изворите. Те видели страданията на хората и решили да им помогнат. Самодивите примамили умел майстор-ковач до едно от техните сборища. Но ковачът бил толкова завладян от магическата мелодия, че не можел нито да спи, нито да се храни и почти загубил разсъдъка си. Само звукът на чука и на ковалнята можел да заглуши песента и да му донесе покой. И така, ковачът се захванал за работа, ден и нощ, седмици и месеци наред, докато не създал стотици магически звънци, всеки различен по размер и звук. Звънът на магическите чанове освободил ковача от самодивската песен завинаги. Но това не било единственото чудо, случило се този ден. Звукът на магическите звънци пропадил всички зли духове обратно в горите, а ковачът станал първият кукер-боец. Той старателно записал как се изработват и използват магическите чанове, всяка стъпка, всеки звук и ефекта им върху злите духове. Тази книга станала известна като Кукер-водителя.